И здравейте хора, аз съм Зикло. Не знам колко се чува. Реших да пробвам от микрофона на слушалките да говоря. И да, както виждате, в стаята съм. Няма да я показвам. Разтурена е. Да, извинявам се, че не съм качвал. Днеска качих. Това дък спечелих и нещо такова. И сега ходихме в Германия за рождения ми ден при братовчет ми. И реших, просто защото съм в стаята и някакво да правя. Сега разгледах снимките и крипчетата и видях, че имам крипчета, които стават горе-долу. Не съм говорил точно за това специално. И сега ще сгубя крипче, ще видя, ако нещо стане, ще го кача. Не стане нищо, няма го кача. Надявам се да стане. Просто... Да, утре заминаваме всъщност за една вила, която може би и оттам ще има крипче. Така че да, може би през повечето време крипчето ще е с музика, от време на време моя глас. Просто да. И добре, до самолета сигурно, не знам. Бай-бай! Всъщност вече обработвам и видях, че повечето крипчета са снимани така. По принцип трябва така, те са така. Супер кофти, но може би, всъщност което даже ще го направя, отстрани ще има снимки, които ще се показват, нали, за да придобиете представа. Да, наистина ще го направя така. По-готино ще стане, отколкото да е черно. Добре, ще видим. Така, окей. И вече да преминаваме към кацането в Дортмунд. Аз не ви казах къде отиваме. В Франтенберг до Дортмунд. Да. И да кацаме. Вече кацаме. Това е от прозореца на самолета. Бяхме до двигателя. Беше изключително интересно, изключително страшно. Все едно имаше земетресение буквално. Да. И да преминаваме. И да, тук вече сме в двора на бати и тати и бати карат трактор. Не, всъщност аз съм вътре в трактора с бати. Да, и се возя. Просто, да, тук спряхме, не знам защо. Беше много готино. И буквално тук има сърничка в двора. Тук сме в някое друго градче и буквално на центъра имаше такива въртележки и аз като един истински байганьо трябваше да ги пробвам. И също се пречуках. Нямаше да съм аз, ако не бях се пречукал. Тук сме на картинг, електронен картинг, симулатор картинг, не знам точно как да го обясня. Всъщност, как стигнахме до тук? Все пак аз ви казах, че имам рожден ден. И мама, и тати, и бати ми казваха, че ще ходя на конна езда. И аз взех, че им повярвах, нали? И точно заспах, преди да тръгнем в колата. И се събудих пред тази зала. Да, тук ще сложа снимка. И какво е това? Електронен картинг буквално беше като Mario Kart на живо. Имаше много различни игри. И имаше ние се базирахме като плюнки, които ги пускаш и човекът мина през тях се хлъзга. Просто беше много интересно и да. Просто даже оставя да видите, може и с оригиналното аудио. Просто малко гадно, но да. Ето тук да видим, има един се хлъзна. Не, да, хлъзна се. Просто е много готино. Аз съм много готини крип, ще е снимки. Добре, до следващия. Крип. Да, както и да. Стига толкова, че ви надух главата вече.
И ето, тук сме на друга карта на картинга. Така, да. На друга... По друг начин с завоите, картата на самия мап е по-различен. Просто съм преснат в устата. Днес не мога да говоря, не ми е ден. И сега тук мисля, че много готино. Не, естествено, че няма да издрифтя готино. Защо? Да. Какво говоря? Не знам. Ето ме тук. Между другото, един път станах втори. Ту штрак. Минаваме и пак няма да издрифтя. Ударих. Окей, чао. И тук вече сме в самолета. Аз съм тъжен, че се тръгваме. И да, абонирайте се, харесайте. Чао! И до другото кръгче.